Инцидентът е станал на железопътен прелез край град Ибенбюрен на около 400 км от столицата Берлин. Влакът се е движил по маршрута си, когато на линиите изскочил тежкотоварен автомобил. Машиниста веднага натиснал спирачките, но не могъл да спре на време. Според разследващите, камионът се бил заклещил на релсите и не могъл да продължи пресичането им. Водачът на камиона успял да излезе и не е пострадал тежко. Загиналите са двама души, които пътували в първите вагони на влаковата композиция. Когато влака спря, изтичах напред, за да видя какво се случва. Видях, че от едната страна има прорез и изскочих навън. Имаше много пострадали деца, а един от загиналите го изнасиха извън влака. Опитах се да помогна. Чух, че машиниста вика: «Отворете вратата». Тогава видях, че в купето има един загинал човек на земята, а по пода имаше много багаж. Седях в задната част на влака. Не видях много. Само знам, че машиниста рязко наби спирачките. След това се чу силен удар и чупене на стъкла. Не видях нищо повече. По последни данни, камионът е използван в селското стопанство. В момента на инцидента той е пренасил оборска тор. На място остават да работят екипи на полицията. Линията е временно затворена до приключване на разследването. Междувременно властите в Германия съобщиха за още един железопътен инцидент. Товарен влак е блокирал превозите по линията Франкфурт-Париж, след като е дерейлирал край Кайзерслаутен. Няма пострадали хора, но не е известно кога ще бъде възстановено движението по линията.